Дари, имам един чалендж за тебе. Окей, как? Значи, направил съм три шейка и ти ще трябва да познаеш нали, какъв вкус са трите. Да, точно това е. Не трябва да го гледаш. Добре. Така, добре. За малко да ги бутнеш. Добре, да пробваме. Добре, пробвай. Какви са вкусовете? Значи вкусовете са лимон, диня и шоколад. Окей. Но по-бързо ги пробваш, защото ще имаме да ходим там. Да копаме. Окей. Така, първо пробвам чаша номер 1. Леко кисело, обаче това може всъщност и да е диня, защото някак има такова усещане. Или е лимон, който Кристиян е натъпкал с 1 тон захар, или е просто диня. Добре, чаша номер 2. Това сякаш не ми хареса много. Не знам, не ми хареса това. И може и това да е лимон, actually. Обаче не съм сигурна дали това е лимон или това е лимон. Или кое е един от тези двете. Добре, да пробваме чаша номер 3. Това е 100% шоколад. Някакво го мислим. Това е шоколад. Няма как да го сбъркам. И сега, кое е един, а кое е лимон? Нека опитаме още веднъж. Не, това е лимон. Това е според мен е лимон. Добре, т.е. кое какво е? Според мен това е лимон, това е диня и това е шоколад. И позна! Май аз отивам в басейна. И хора, време е за отмъщението. Не, Чакай, на мене ми стана студен. Да. Влизай. Добре, сега трябва да влизам. Много път. Влизай!